И обратно в студиото на Клуб Инвестор. Темата ни сега са микро, малки и средни предприятия. Гостуват ми в студиото Божидар Данев, изпълнителният председател на Българската стопанска камара. Тук и Николай Николов, изпълнителен директор на Fintrade Finance. Здравейте, добре дошли в студиото. Здравейте, здравейте. Сега, доколкото разбирам, Fintrade сте направили едно проучване заедно с стопанската камара или с тяхно съдействие, свързано с микро и малки предприятия, въз основа на което проучване правите конкурс за финансиране микроинвестиции в различни компании. Така ли е? Да, направихме проучване и стартирахме от днес конкурс, с който каним всички микро и малки предприемачи в България да разпишат идеите си, как биха подобрили своя бизнес с една инвестиция от порядъка на 5000 лева. Конкурса ни стартира ефективно днес и ще продължим да приемаме апликации до 31 юли. След което в рамките от 15 август до края на септември ние ще излучиме 5 финалиста, от които ще избереме най-добрата идея, която идея ще наградим с 5000 лева. Всъщност наградите са ни 3. Едната е 5000 лева парична награда за първия, 2 кредита без оскъпяване за следващите 2 най-добри идеи и имаме една награда на жури от медиите, която ще бъде за избрана, победител ще бъде избран от жури от медии. Всъщност, идеята на конкурса е да предизвикаме хората да дадат едни интересни, работещи идеи, които да бъдат реализирани с тези пари. Тези идеи да произведат дългосрочен ефект върху техните предприятия, т.е. не да... Да, на пръв поглед, аз ще ви кажа честно, на пръв поглед 5000 лева не изглежда голяма сума. От друга страна обаче аз прозирам, че идеята ви е да покажете, че не всичко всъщност са пари, нали? Защото винаги в България всички се оплакваме от липса на пари, но не всичко опира до пари. Да, 5000 лева не изглежда голяма сума, но ако погледнем статистиката, ние разполагаме с не най-прясната статистика, но около 280 хиляди са микропредприятията в България и произвеждат около 47 милиарда оборот. Това е статистика от преди 3-4 години. А за едно микропредприятие 5000 лева си? Средният оборот на месец излиза около 15 хиляди лева. Ние всъщност казваме, ако вие имате такова предприятие, ще ви дадем една трета от месечния ви оборот, за да подобрите нещо. В крайна сметка сумата може би наистина... Не, това голяма малка, това са такива субективни възприятия и разтегливи понятия. Това е ясно, че е така. Питам се да прозра зад идеята какво стои. Зад идеята, основното нещо, което стои зад идеята е да провокираме хората да излязат малко от стагнираното си положение, в което стоят и мислят, че това е и нищо повече не може да се направи. Всъщност опита ни показва, че хората имат някакси неустановена нужда от допълнителен ресурс, за да подобрят предприятията си. Основната идея е да накараме тези хора да се замислят, могат ли нещо да поправят в предприятието си, колко им е нужно да разпишат това, което искат да поправят, да го видят на книга и да го реализират в действие. Идеята ни е да накараме тези хора да помислят, окей, на един ние ще дадеме награда, но друг може да седне да разпише и да каже ми, че аз ако си намеря този ресурс, мога да бъда много по-успешен. И това е цялостната идея, върху която е залегнал конкурса. Господин Данев, каква е ролята на стопанската камара в това нещо? Господин Лаков, първо ни отчитаме, че в България има структурни дефицити в много направления. Не искам за да говоря за структурните дефицити в банковата ни система, което би трябвало да финансира подобни намерения, особено след като има и Държавна банка за развитие, което трябва да финансира малки средни. И сега говорих с един от гостите ми, ферма за Сьомга, са финансирали Българска банка за развитие. Да, тя финансира, например, и фирмите на Делян Пеевски, същата банка за развитие. Така че, дайте да говорим за нещата, говорим за структурни дефицити, че голямата част от банковата ни система финансира покупката на държавни ценни книжа. Много добре знаеме. Не се финансира малки и микробизнеса, това, което колегите искат да направят. И защо да е възбудат... така според вас? Причините са много. Защо първо... намират банките, че в България има повишен риск, например, и не финансират? Не само е повишен риск. Забележете, например, когато една банка купи държавни ценни книжа, те се смета, че с нулев риск, така е, така е разписано в банковите законодателство, и се смета, че те не трябва да отделят провизии.
За тях е идеалният случай, гарантиран доход. Не, очевидно нещо в икономиката не е окей. Естествено, за това ви казвам, че това са структурни дефицити. Вие добре знаете, че банката срутва, е най-консервативната институция. Във всички случаи се срутва, както виждате, доверието към икономиката. Самия факт, че имаме, вие много по-добре знаете, колко са намалели инвестициите в страната ни и какъв е проблема. Разбира се, не е само банковата система. Системата на образованието, които не генерира съответно хора, които могат да усвояват тези инвестиции. Липсва предприемаческия дух. Ние качили се разглезихме от финансовия допинг на структурните фондове, като че ние смятаме, че ни се дават без да се връщат парите. Аз не знам този допинг в дългосрочно, доколко е полезен този финансов допинг на европейските фондове. И така натъгите, аз искам да влизам в тези детайли. Ние смятаме, че инициативата на колегите е изключително важна да възбуди предприемаческия дух в младите хора, за да могат да бъдат агресивни, да търсят на пазара по какъв начин могат да произведат един нов продукт, да запълнат определена нова ниша. Нещо, което от... Аз така и го споменах скоро в разговорите с господин Николов и останалите колеги. В момента светът, всички нови милиардери са млади хора. В областта на комуникациите, с навлизането на дигиталната икономика, има невероятни полета за иновативност. За навлизане на млади... Забележете, вие казахте нещо друго, 5000 малко. Те са всичките нискокапиталоемки. Изисква се интелект, изисква се умение, изисква се желание за риск, за да можеш да влезеш и да произведеш нещо, което никой не го е произвел досега. Аз не искам да посочвам имена, но дори в момента, като ще се извършва една сериозна революция в отношенията между държава, хора, между потребители, тези, които предоставят услуги, по линията на share economy, споделената икономика. И действително в това направление има огромно поле за действие, огромно поле за иновативност. И ние приветстваме инициативата на колегите да може да се финансират младите хора, да се финансират хората с иновативно мислене. Добре, какви са критериите за участие тогава? Да, само към млади ли е насочено това или към всички? Не, ние сме насочили инициативата към всички. Основният критерий за участие е да имаме идея, която да е производителна идея. Прагматична идея, която да може да бъде реализирана с този ресурс. А какво имате предвид, като казвате производителна идея? Прагматична идея, която ще доведе до пряк полезен резултат. В смисъл, имаме предвид, че ние трябва да кажем, нашето предприятие работи и ние искаме да променим няколко неща в него. Без значение дали това ще бъде закупуване на нов инвентар, дали ще бъде ремонт на част от предприятието ни, дали ще ползваме ресурса си, защото сме този ресурс ще ползваме, защото сме установили липса на оборотен капитал. Идеята трябва да произвежда след себе си подобряване на самото представяне на предприятието, което кандидатства. Това имаме предвид като основен критерий. Тя трябва да бъде работеща, трябва да бъде в рамките, да бъде осъществена в рамките с инвестиции от 5000 лева и да има сравнително дълготраен ефект върху предприятието. Добре, вие стъпвате на едно проучване, което сте направили. Аз го имам тук пред себе си. То върви заедно с прессъобщението, да, което изпратихте. Айде да коментираме числата от него, ако искате някакви данни. Значи, основни пречки за развитие на бизнеса в България, говорим за тия малки компании, несигурна икономическа среда номер едно като причина, финансови пречки номер 2 като причина и конкуренция в бранша номер 3 като причина. Коментар? Кой го е правил това проучване и как е направено? TNS направиха проучването за нас, като те са направили ефективни интервюта с, ако не ме лъжи паметта, 130 малки предприятия от различни бранша. Това е в резултат на тяхното проучване, което беше направено за нас за конкурса. Как би го коментирал аз? Хората усещат несигурност и може би това ги плаши да инвестират повече в предприятията си. Тази несигурност ги кара да стоят на едно место. Най-образно казано казвам на едно место. Приели са, че са инвестирали определени пари в предприятието си, седат с тези пари и те казват, не, ние не искаме да мислиме дали можем, ако добиеме допълнителен ресурс, да направим по-добро предприятие.
Така чета аз тези изследвания. Коя е основната несигурност в икономическата среда според вас? 82% казват несигурна икономическа среда. Откъде идват? Аз мога да помогна на господин Николов, тъй като ние в това отношение сме правили много изследвания. Една от основите за несигурна среда, може би, с която има и нормалната оценка, включително високи лихвените проценти на банките, до некъде оценяват риска на съществува политически риск в страната ни, който е дава отражение и в нестабилност на нормативната ни система. В България само в последните няколко години, само последната година имаме над 396 предложения за изменение на закони. Тоест, никой не знае какво може да стане на другия ден, след като как се променят законите. Тъй като законите може да поставят вашата инвестиция под заплаха. Сега като гледаме си избирателния кодекс, ето си избирателния кодекс, който се сменя през 14 дена, през 13 дена. Тоест, и то неща, които са очевидни, че държавата може да реши този проблем елементарно, не с законови разпоредби. Има нещо друго, което е за драматично в страната. Има закони, които не се изпълняват, което е масово явление. Тоест, не само законотворчеството, нормотворчеството е полезно, а ние трябва да се въведе един ред в страната, когато това нормотворчество се изпълнява. Мога да ви дам десетки примери. Нормотворчеството, че, например, таксите, за които се използват в регулирането на бизнеса, трябва да бъдат на разходопокривна норма. Напротив, всички, забележете, всички изпълнителни агенции са приходни агенции. Тоест, услугите, които те правят, са значително оскъпени, за да може бюджета да получава приходи. Едно патентно ведомство, което трябва да защитава, бих казал, изобретателите, иноваторите, има, да кажем, 6 пъти по-големи приходи, отколкото разходите му. Или агенцията за вписванията. Същата история. Търговския регистър по същия начин. Тоест, ние сме превърнали всички изпълнителни агенции, които трябва да бъдат в услуга на бизнеса, да бъдат на принципа техните такси трябва да бъдат разходно покривни, никой не изпълнява това законово предписание. Или нещо още по-драстично, ще ви кажа господин Лаков. Съгласно закона за нормативните актове е казано, че всеки закон трябва да влиза или промени в закона, трябва да влиза с оценка на въздействието. Икономическо, социално и така нататък. 6 месеца след неговото приемане трябва отново да има оценка на въздействието, до какво е довел. Тази година нито един закон няма влезъл с оценка на въздействието. От 396. И като отчитате, че има 130 работни дни в годината, това означава, че нашите депутати, които са претрупани средно на ден, разглеждат по 2,5 закона, по 3,5 закона. При 130 дена, при 395 годишно предложение за изменение и допълнение или нови закони. Така че ето ви една несигурност в нормативната основа, защото никой не знае какво ще стане. Дали утре няма да се измени закона за обществените поръчки и как се измени, с което вие ще плеснете с ръце и цялата ви инвестиция, и цялата ви мисъл, и цялата ви енергия ще бъде прахосана заради вижданията на определени депутати. Така че нещо. Това е едното. Второто нещо, естествено като вървиме в тази посока, в България вече липсва квалифицирана работна ръка. Освояването на инвестиции изисква работна ръка, квалифицирана работна ръка. Колко остро се усеща това от бизнеса? Страхотно, аз ти го казвам, в момента няма отрасъл, в който да няма глад за работни места. Нещо друго започваме, някакви невероятни други тенденции, опасни тенденции да наблюдаваме, които са пораждат от, може би, от едно маргинализиране на цялата част, която е взета в различни условия на труда. Вдигането на минималната работна заплата, например, което беше извършено на 3 пъти, беше извършено от правителството, доведе до заплащането, до намаляване ножицата между заплащането на квалифициран персонал и хора без никакво образование. Които на всичко хора, тези хора, които с нулево образование, напълно неграмотни, получават работна заплата, колкото примерно един библиотекар и близо до един млад научен работник в Академия на науките. По-страшно не е ли, че ръста на заплатата надвишава в пъти ръста на производителността на икономиката? Това е другото нещо. Това е непрекъснатото, извинете, плачене на синдикати и на медии, за съжаление, които непрекъснато говорят за ниски доходи. Да, ниски доходи, защото ние не произвеждаме нищо. Ние произвеждаме 80 милиарда брутен вътрешен продукт. Разделете го на 6 милиона и половина.
в страната и уточнете да видим колко се пада от този брутен вътрешен продукт, колко произвеждаме. И затова ние приветстваме тази идея, защото те искат да повишат продукта, да се намести на пазара, да има производство. Огледайте и износната листа на страната ни. Какво изнасяме и какви са промените за 26 години, които произвеждаме. Така че това са... Има и някакви положителни явления. Кажете, за да може да го тълкуваме. Има голям ръст в инвестиции и компании световни в България, които произвеждат автомобилни части. Да, това са двете. Това генерира износ. Безспорно, той е български износ. Безспорно. Има две неща, които са положително явления в това нещо. Едното е IT-технологиите, които младите хора могат да... IT-технологиите определено. Често гостуват от там хора. Сериозен ръст в заплащането. Не зависят от държавата. Неограничен световен пазар. Никакво пречка не може да има от администрацията по този път. Второто нещо, това, което ви казвате, за чуждестранните инвеститори, които влизат в областта, ние тази година продуктите на електротехниката, в това число и на автомобилните части, нарасна неимоверно много и достигна до едно от предните места в български износ. Да. Но това са, отново казвам, това са спомагателни производства на доведено ноу-хау отвънка. Това не е българско ноу-хау. За съжаление, не. Да, не е българско ноу-хау, т.е. няма български продукт. Това, което колеги с колегите говорим, търсиме този български продукт, търсиме този, може, български бъдещ милиардер, който би могъл да направи нещо и да измисли защо може една Естония да продаде Skype за няколко милиарда. Може. Да, значи, т.е. възможно и в нашия българския свят има достатъчно интелигентни деца, които биха могли да се намесят в това разделение на световния пазар, което в момента, отново казвам, не се иска сериозна инвестиция, не се изискат сериозни капитали. Капиталът е в тях и те го носят с себе си младите хора. Абсолютно сте прав. В България има едно, битува едно такова усещане, че за да започнеш собствен бизнес, задължително ти трябват много пари напред. Трябва да имаш огромни суми пари, едва ли не, за да тръгнеш да правиш бизнес, което според мен не е така. Ако имаш добра жизнеспособна идея, парите ще последват идеята. Така ли? Да. Всъщност това показва и практиката. Нали? Всички... То пътя е такъв, никой не е станал голям отведнъж. За да станеш голям, първо си бил малък. Нали? Нормално е и хората, които имат идея, желание, хъс да гонат работата си и я харесват, те ще намерят и ресурса, ще покажат, че могат с този ресурс да произвеждат хубави неща. Така че аз съм абсолютно на вашето мнение, че по-скоро първо трябва да бъде идеята и след това да мислим... Един такъв въпрос и към двама. И понеже излезнаха данни, че за първи път от 14-та година износа на България започва да спада или забавя ръст. И много анализатори и икономисти казват, тая година потреблението ще бъде двигател на икономиката. Вие как го виждате? Вие от гледна точка на финансовия сектор и господин Данев от гледна точка на работодателите. Ще има ли потребление? Чак такова? Да, господин Николов, да. Вижте, господин Лаков, твърдението, че потреблението ще движи икономиката, е вярно, но и твърде, бих казал, стратегически опасно за България. Защо? Защото потреблението се, голяма част от това потребление, идва по линията на парите на емигрантите. Голяма част от разширението на потреблението са от трансферите от емигрантите. Второто нещо, разделението в обществото... Добре, защо това да представлява стратегическа опасност? Какво като са парите от емигрантите? Те се вливат в българската икономика. Господин Лаков, парите от емигрантите развръщават младите хора и те не желаят да постъпят на работа под 1000 лева на работно место. Той предпочита да получава от родителите си 300 евро и да топли канапетата по кафенетата. Той не желае. Нещо друго наблюдаваме, една друга тенденция, която мога да споделя с вас, която е страшна тенденция. Забележете това бълвено от телевизиите непрекъснато лотарии. И това нещо прави една токсична смес с лесните кредити. Не са, телевизиите не знам дали са виновни. Не стреляйте по пианиста. Не, моля ви се, не е така, не стреляйте по пианиста.
има зависимости, както има зависимост от цигари, така има хазартна зависимост. И забелязваме нещо от това, което ще искам да... Това е прелюдията към това, което искам да кажа. Много работници идват при работодатели и му казват, не желая да ми плащаш 1000 лева заплата, плащам им минимална работна заплата и от останалите ми ги дава и на ръка. Не искам да им плащаш осигуровки. Защото аз имам запори върху моята заплата и когато е минимална работна заплата, няма запор. И това е масово явление. Не единично явление. Или получава социални помощи от Испания и в момента, когато почне да работи, той тези социални помощи се прекъсва. Той не желая да работи. Той работи, но не желая да се води да работи. И това е поради тази сериозна имиграция, която има страната отвънка, която помага на българската икономика с приноза на свежи пари тук и което действително тласка потреблението на едно по-добро ниво, но защо износа, да се върна на първи въпрос, защо намалява износа ни? Много просто, под няколко причини. Номер флагмана на българския износ е петролните продукти. Цената на петрола са срина на международните пазари и пространите почти 50%. Петролните продукти на Лукойл, които... Ама независимо, нали, това е износа. Въпросът е износ. Така е, суровините... Суровините се срутиха на международните пазари, включително и цените на мета, която произвежда България, което е едно от основните, бих казал, продукти, основно което носи... Основно паров износа за Китай, износ, например. Да, не само за Китай. Тук е спорен въпрос, господин Лаков. Ние на практика тук имаме един трансфер of prices. Не искам да влизам в детайли. Едно такова състояние в тази част на икономиката. Но включително пшеницата, зърната, слънчогледа, тези, които са също следващите в листата на износа, виждаме, че тези цените също се влияят от цените на петрола. Там има директен мост между цените на петрола и цените на тези продукти. И свежите точки, може би, това е отношение, свежи точки са именно това, което казвате, електротехника и електроника и IT технологиите, които би трябвало да нарастват. За съжаление, туризма ни, златната гъската, която снася златни яйца, също е притеснена от липсата на квалифицирана работна ръка. Сега чакат силен сезон. Да, но е така, няма ще хора. Господин Лаков, няма хора, които да обслужват тези хора. Което означава, качеството на сервиза ще спадне. Понеже трябва да видим към финал. Господин Николов, от гледна точка на финансовия сектор, потреблението, коментирайте го. Това, което мога да кажа в допълнение на това, което каза господин Данев. Вижте, проблема с работната ръка е голям. За да имаме потребление, това хората трябва да потребяват. Ако един човек се научи да харчи 600 лева и не иска да се бутне напред, за да получи 1000 и да изхарчи 1000, няма как да бутнем потреблението нагоре, нали? А тази тенденция с емиграцията, тя си е, може би вече наблюдаваме десетина и повече години. Имаше и друга тенденция. Хората много държаха спестявания в банките. Сега лихвите обаче по влоговете са сравнително нищожни. И по тая причина се очакват тия пари да излезнат и да отидат в нещо друго да си. Говори се за нов строителен бум, говори се за такива неща. Не знам дали го има или го няма. Но хора от, да кажем, сектора недвижими имоти твърдат, че има нов строителен бум. Спорен въпрос. Дано това да го бъде, дано това да го има, но това, което се търси в момента на пазара за недвижимости, е съвсем друг характер. Търсят се луксозни жилища, търсят се офиси с, знаете, с няколко А. Тоест, извини се, появи изисквания към строителния продукт. Високи изисквания към строителния продукт. И за мен седи един много сериозен проблем. Когато се приключи финансовия допинг, който захранва голяма част от строителния бизнес, който на практика покрай тези обществени поръчки доведе до почти до ликвидиране на малкия и средния бизнес в страната. И ако погледнете структурата на българския бизнес, от 800 000 регистрирани предприятия, около 385 000 плащат социални осигуровки. Извинявайте, но аз ще ви кажа и точните числа, защото ви обичате числата, господин Лаков. 92% от тези предприятия са микропредприятия от 1 до 9 до 6 заети.
От тези, които плащат или от тези, които не плащат? От тези, които плащат. От 383 000 предприятия, които плащат. Останалите не плащат. И като не плащат, в допълнение на вашите въпроси за законодателството, колко души вкарахме в затвора, след като криминализирахме неплащането на социалните осигуровки? Тоест не е въпроса на законотворчеството, а е въпроса как това творчество, законотворчество да влезе в живота. Да, прав сте. И добре, тук слагаме точката. Хубава инициатива, ще следим какво ще стане с нея по-нататък. Много подкрепяме, много вярваме на хората. Ние се запознахме и с хората. Трябва да ви кажа, че хората, много е важно кой движи този бизнес. Ние имаме доверие в тях, че те могат да задвижат този бизнес. Винаги е важно. Да се надяваме. Винаги е важно, кой ти насреща. Благодаря и успехи на двама ви. Благодаря. Уважаеми дами и господа, Клуб Инвестор приключва с това. Благодаря ви, че ни гледате. Останете с програмата на Bloomberg TV България.